Голям брой технически проблеми съпътстваха съботните квалификации на 30-то юбилейно планинско състезание Шипка 2011. 8 от стартиралите 32 автомобила показаха дефекти и на механиците пак им предстоеше нощта смяна на работа преди старта до ранни зори. И така в неделния ден стартираха 24-ма. Крак в полите на планината повлече Деян Енчев от Морския Бълчи, който още преди да е стигнал разклона за град Шипка, вече товареше автомобила си на платформата. От асовете отпадна и Тихомир Златков, основният играч на казалъчени на Стефан Драганов и Евко Рейсинг Тим в решителното за отборното първенство състезание. Третата скорост се струши още по пътя към Бузлуджа, а после всичко отида на кино, но това го има в колодата от карти, това е част от играта, коментира сдържано Златков. По-късно в събота нещата доста се усложниха, след като в един и същи момент поне двама пилоти, асът ветеран Илия Царски и екс-колоездачът национал Стефан Кушлев от казанският Евко Рейсинг Тим се гласяха да стартират в третия манш с различни автомобили, за да се осигурят време. Според правилата това е позволено и пилот може да стартира в състезанието единствено ако има регистриран един квалификационен манш. Дали заради работата на екипа или заради нещо друго, но Царски записа второ в ранкинга време, което го прати втори на старта в неделния ден. В същото време Кушлев получи местна колегиална подкрепа, след като Стефан Панчугов се отказа от третия си манш, за да кара Кушлев в неговата Honda Civic и да си гарантира място за двете гонки. Ако имаше състезание по-скоростно преминаване на шиканите, щях да съм недостижим победител, сподели Николай Кискинов от Евко Рейсинг Тим. Пловдивчанинът, който се завърна на терена след много дълга пауза и в двата манша, караше предимно за публиката и отборната поредна титла. Феновете от своя страна не останаха длъжни и при всяко негово преминаване го аплодираха заради контролираното хлъзгане на червеното Subaru Impreza. Пилотът на Проспит Николай Златков пък може да се смята за потенциален шампион в планинското първенство, след като навръх рожденият си ден записа победа в предпоследния кръг от надпреварите за 2011. Златков с изключително атрактивното и мощно Audi S1, което е почти 700 конски сили, спечели юбилейният 30 старт на състезанието Шипка 2011 трасе Бузлуджа, като победи в крайна сметка Илия Царски с цели 1,11 секунди след двата състезателни манша. След първата сесия Царски очудващо поведе на прекия си съперник с 4/10, но във второто изкачване софиянецът бе перфектен и много по-бърз, като в края на краищата записа четвъртата си победа. Златков обаче си направи и трети подарък за своя рожден ден, след като във второто изкачване към Бузлуджа завърши 6800 метровият си спринт с резултат от 3 минути, 26 секунди и 92 стотни. Така, 1113 дни след като на същото трасе на 8 август 2008 година Тихомир Златков от казанлъшкият Евко Рейсинг Тим с Ford Escort записа предишният рекорд, сега Ники го подобри, сваляйки от него 12,38 секунди. В правите отсечки от близо 400 метра скоростта на бегачката достигаше шеметните 220 км в час, засечени с GPS. Така, сезонът струващ над 50 000 евро и с кола за над 200 000 евро бе повече успешен за инженерът от Русия Николай Златков. Колата ни е изключително добре подготвена, много силна, все по-бърза, работиме непрекъснато над нея. Това е изцяло наше творение на екипа на ProSpeed и мисля, че става все по-добра с всяко изминало състезание. Това не е първия рекорд на трасе. Тази година с изключение на едно състезание на Своге навсякъде направихме рекорди, което е много приятно за нас, дава някакво изражение на труда ни. Надявам се за до година да сме още по-бързи. Имаме желание да излеземе и на европейска сцена, да се пребориме с европейската конкуренция и да популяризираме български автомобилен спорт и навънка. Като по този начин се надявам да ги провокираме по някакъв начин, да дойдат и те при нас тук. Вече питат, с Даниел Живков ходихме в Австрия в началото на годината и има няколко души, които изразяват желание да дойдат и да карат да посетят някои кръгове от нашия шампионат, което смятам, че за нашата публика ще бъде така един много голям плюс. Според неофициалното класиране в момента Златков има 120 точки, Илия Царски с 97. Това означава, че и двамата пилоти ще се явят на финала на първенството в Сливен, където ще бъде излъчен и шампионът.
Безпристрастно погледнато, класирането би се променило в полза на Царски единствено при положение, че на планинско-българка панагюрецът спечели, а Златков не се класира по-напред от 8-мо място. Аз карам заради състезанията и не се интересувам от точките, ще карам и в Сливен категоричен без Златков. Илия Царски направи уточнението, че в първият мач пък в Казанлък е карал на предела, но не е имал откъде да извади секунда и половина за този втори мач. И тук идва историческата новина. Евко Рейсинг Тим Казанлък гарантирано е новият национален шампион в планинските състезания. При това за рекордните исторически 4 поредни пъти. Макар и след седмия старт, който трябваше да реши класирането, ситуацията вече е ясна, при това още в съботния ден. За четвърта поредна година Стефан Драганов просълзен прегърна и целуна трофеят пред над 6000 души на трасе Бузлуджа. Имах мечта да направя 30-то юбилейно, което вече е факт. Откъде е по-голяма радост? Това, че завърши успешно юбилейно състезание или отборната титла? Значи двете неща са равни за мен, защото състезанието се провежда от нашия клуб, от общината и от федерацията. Беше важно да направим много добро състезание, което да бъде запомнено от всички пилоти, фенове, всички, които са присъствали тук. Беше важно за мен, защото това е моя амбиция да бъда най-добрия в България в планински шампионат, както като организация, така и като участие в планински шампионат. Доказахме за четвърта година, че и в едното, и в другото сме номер едно. Надявам се, от тук нататък имаме една мечта и тя е другата година да карам тук. Битката в клас X2 с Honda Civic без Стефан Панчугов от Казанлък. За пореден път той доказа, че е най-бързият пилот в своят клас, грабвайки безапелационно първото място в своят клас. От 5 години насам само един път съм се качвал за първо място и затова съм много доволен. Да, с такава амбиция дойдох и си я постигнах целта. Вие гонихте и цели в отборното, но тук... Ние караме в малко по-слаби класове и е много трудно да се класираме за отборно. Искам да благодаря на бензиностанция Експрес, която съм много благодарен, и на господин Самарски, който също има вина ние да участваме тук и да имаме добро класиране. Другото казанлъшко момче, Милен Озунов, отново се качи на почетната стълбица, заемайки третото място в клас X3, скарайки се с Toyota Corolla.